И здравейте, хора! Какво направих? Добре, това днеска ще събираме, по-скоро ще правим нашата... Тя почти е готова, честно казано, ето е там, но покрива не е както трябва направен. Само това е гадното. Да, също така нямаме и брадва. Просто супер късмет днеска. Ма ние можем да си изделкаме бредва. И то много хубава бредва. Ням-ням-ням-ням-ням. Не дай. Ето ти, брадва. Ето ти, идвай. Чупим медова. Сега. Едно важно съобщение. Който иска да играе мултиплеер заедно с мен, ще напиша името на сървъра и сида. Може да снимам дори клип как се въвеждам това мултиплеера. Така, за всеки случай ще го напиша в линка и след това, след този клип, най-вероятно, ще качим как добавим. И да, така. Сега събираме дървета. И аз шифнах. Първоначално идеята ми беше, ако сме в джунгла, да живеем на някое дърво, но ние не сме в джунгла, а в по-хубаво място от джунгла. И да, сега главно ще чупим. Да, мисля да дам на пауза и като насъбера дървета, тогава отново ще продължим клипа до после. И здравейте отново след рекламната ни пауза. Да, главно събрахме дървета. Изджалкали сме ги. Не сме. Не крафтинг тейбъли. Защо? What are you doing? Защо направих това? За Бога, защо? Защо? Колко торча имам? 20 торча. Сега почва разкопката. Вадим лопатата, почваме да копаме като някакви откачалници. Да, тук. Главно този клип разчистваме. Сражаването с зомбитата ще е другия клип. И да се отворим мината също ще е следващия клип. Така че бъдете готови за епичен клип. Епизод 3. Но в момента е епизод 2. И да, тук ще разчистим, ще си направим хубавия пот. И това. Главно в този клип не обзавеждаме къщата, а я правим. Следващия клип бъдете готови за обзавеждане на къщата. Тя е по-обзаведена, ма айде сега. Ще сложа коблестоун. Лопатката ми. И сега разчистваме пътя пръст. Аз съм булдозер. И пода ще е дървен, както сте си мислили. Няма какъв друг да е. Ако е каменен, не знам. Предпочитам да е дървен, каменен нещо. Не ми е приятно. Не, лопатата ми отиде! Защо? Лопатата ми отиде! Манка му да има!
Знаете, че понякога си ликава много. Да, сега ще разчистваме този дърт с ръка, защото ме мързи. Да оставя един крафтинг тейбъл, да направя така и да си взема 2 опачи. Не, защо взех купи, май? Защо? Shit, motherfucker, shit, motherfucker. Акаля blue t-shirt. Ако искате, пишете в коментарите за любим ютубър. Мене любимия ми е Heaven Boo. И продължаваме нашето копане. Мисля, че докато разчистим всичко и лопатата ни ще отиде. Да, аз идиота направих 4 купи, където нямаше смисъл да ги правя. И да, като разчистим, ще сложим хубавия пот. След това ще свършим и клипа. И сега продължаваме нашето разчистване. Разчистваме все още. И последните 2 купчета разчистваме. Ги разчистихме. Сега започваме нашия велик път. Чакайте. Не. Мисля, че с дървен пот става много красиво. Добре, казвам ви, днеска в Майнкрафт съм се надринкал здравата. И въобще не огладнявам. Аз нямам полшани. Че да пия полшани. Извинете, че преместих мъто. Мобизен! Аз снимам с Мобизен, да знаете. То се пише отдолу в десния ъгъл. Рекорд бай Мобизен. Май е така да ви кажа. Довършваме нашия пот. И дървото ни не е свършило. Дървото ни не е свършило. Все още. Само да видя колкото са добре. И
Ето го, нашият велик пот. Сега учим да търсим пясък за стъкла. Извинете. I am Parker Man. Ето там има песък. Ще убия тази кокошка и мисля, че ще вдигне левел, като я убия. Да, вдигнах левел, втори левел. Сега след малко клипа ще свърши, като сложим стъклата и да, това ще е целият клип, когато първо да убием кравата, да вдигнем левела. Йо, крава, какво правиш, бе? И убихме кравата. Му! Не искам да трупа така. Ще трябва да купаем камъни за печка. Не. Ако трябва, ще си направим печка. Какво пречи? Сега. Ние сме The Best Minecraft G. Аз съм Ноч. Вие ко знаете? Да, сега идиотското плуване. Ще плувам така, като някакъв. Да, продължаваме. И сега мисля само да сложим леглото. Мисля да е всичко за този клип. Ако ви е харесал, вдигнете палец нагоре и се абонирайте за моя канал. Чао!